Добре, аз за да започна отново се свързвам с темата с разделението, защото тя някак си усещам, че изключително се развива потенциално опасна и целта е предизвикването на конфликт, именно това някакси трябва да си даваме сметка, че върви на много нива. А, Ели спомена политическо, социално, културно. И всъщност малко пространство остана това, включително ресторативното правосъдие и мислене дава възможност точно за този диалог, който по един така конструктивен път дава възможност да се върви напред. Сега даваме си сметка също да си споделим, че това разделение върви и сред младите хора, и това се случва в училищата. Днес се отбелязва Световния ден за борба с насилието на деца. Министерството дава една бройка над 40 000, 4000 регистрирани случаи на регистрирани на тормоз и насилие в училище. Твърде високо за миналата година. Да. Разбира се, други институции дават други бройки, но не това това исках да кажа. По-скоро, че темата за конфликта, разделението сред младите хора е действително сериозен. Това разделение знаем, че върви по много дискриминация, раса, пол, външност, външни белези, увреждане и така сякаш концентрира много така насилие, вербално, емоционално, един срещу друг. И именно тук възстановителните практики имат доста по-широко поле на възстановително правосъдие, защото те така споделят дълбокото разбиране, че когато един от общността е засегнат, то цялата общност трябва да се обедини, така че да може да възстанови взаимоотношенията и да поправи щетите. Така че, прилагайки възстановителни практики в училище, именно това дава възможност да се отвори не само по повод конфликтна ситуация, проблемно поведение, но това дава възможност за прилагане на възстановителен процес, така наречения кръгов процес, възстановителни кръгове в училище, които какво се случва по време на възстановителните кръгове. Това е, че всеки участник има възможност да погледне другия и да сподели своята гледна точка. Усещането да бъдеш чут и разбран от всички участващи в този кръг. Да изясним как е възникнала ситуацията и да обсъдим как може тя в бъдеще да се предотврати. И всеки един от участниците да се почувства разбран, да се почувства чут и всъщност всички от кръга да намерят начин да продължат напред, да вземат решение и да поемат отговорност за това решение. Точно за това пространство в България има практики. Училището сякаш припознава това като възможен подход, защото търсейки решение в много от тези ситуации, много от специалистите, педагогически съветници, психолози участват в различни програми, различни проекти и обучения, така че точно те да ги подкрепят в разрешаването на такъв вид ситуации в училище. Възстановителните кръгове са не само място за разрешаване на конфликти, не е само място за участие на учениците. Той може да бъде всяко едно ниво в структурата на училището. Като започнем от ръководството, минем през учителите, минем през класовете, те могат да бъдат и смесени. Целта е всъщност не проблема да стои в училищната общност, а взаимоотношенията. И знаеме, че колкото повече
и младите хора, и учителите изграждат принадлежност към училищната общност, толкова повече децата успяват по-добре в своите учебни резултати, учителите се усещат по-качествени и смислени към тяхната работа. От гледна точка на закон, той позволява в Закона за предучилищното образование. Има член, който казва, могат да се прилагат възстановителни практики в училище. Наредба номер 10 също позволява. Ние тук нямаме нужда от някаква законово регламентиране, защото това са подходи, които специалистите търсят и намират и прилагат. Тоест, през ефекта на ако ползваме традиционния подход на училището, а именно то е наказателни мерки, една, втора, трета и вървим към изключване и изолиране а, на проблема, на проблемния човек, то обратното, възстановителните практики дават възможност общността да вземе решение и да погледне ситуацията от различни гледни точки. И всъщност наказанието остава само по себе си само детето, семейството извън ситуацията. И разбира се, жертвата или друга страна, ако има такава, тя също някакси не е чута. Ам, Какво друго? Всъщност предизвикателството е, че няма законодателство. Аз това не го намирам като предизвикателство, но все още има нужда от така повече специалисти да се включат в подобни обучения. А защо не и да се създаде мрежа от фасилитатори, които също да подкрепят тези практики в училище като външни експерти, които могат да помогнат в създаването на взаимоотношения в училищната общност. И до тук мисля да спра, защото знам, че в залата има и много хора, които така работят в училище и могат много да допълнят в това. Може би с една кратка история, тъй като историите вървят, е по-лесно да минем напред. Благодаря, Боби. Аз не знам дали, ако не е ли мечтата е възстановителен град, Враца, моята мечта е възстановителни училища. И тогава, когато за първи път се срещнахме с Белинда, която ни обучава на фасилитиране, по една огромна поредица от обучения, как да фасилитираме кръгове в училище и да създаваме възстановителна среда, думите й бяха: в училище, в което има наказателни подходи и наказанието съществува, няма място за възстановителни практики. Да, ама само по себе си нашето училищно законодателство предполага наказателни подходи. Но въпреки всичко успяваме. Така, миналата година в едно училище до 12 клас, голямо училище в краен столичен квартал, 5 клас, по темата за разделението, едно дете, което е от младсинство и срещу което се обърна от целия клас. Обиди, отхвърляне, подигравки, включително и физическо насилие, всякакви моменти по коридора в тоалетната и къде ли не в училище. Това дете от ромски произход, да го наречем Ицко, Христо, случайно, където и да попадне, го бият, го удрят, го обиждат и в резултат на това психоложката на училището ни кани да поработим с този клас. Отиваме аз и мой колега. И правиме кръгов процес. Продължение идеята ни, плана ни е няколко сесии всяка седмица. Работим с децата, труден клас, труден като взаимоотношение, като динамика, като овладяване. Съответно, минават някакви процеси в продължение на тези 5 срещи. Няма пропукване, нищо не се случва, не успяваме. Има някакви находки, но така някаква идея за по-дългосрочна промяна и трансформация няма. И с колегата търсим възможности или да продължим, или изобщо да променим подхода. Правиме кръгов процес. Всички деца вече знаят как се прави кръга, ритуалите, правилата. Преди всяка среща едно от децата
а, припомня на всички какви са правилата, говориш предмет и така нататък. На една от последна, пета, шеста среща с класа, а, поставям в кръга въпроса: най-хубавия подарък, който искаш да получиш за рожден ден. И това минава кръга, говорещия предмет, всяко дете споделя нещо си. И това тормозеното, малтретираното дете започва да плаче и казва: това, което искам да получа за рождения си ден следващата седмица, е баща ми да дойде на моя рожден ден. Започва да плаче и разказва, че баща им е напуснал семейството доста отдавна, бил е малък, много рядко се срещат, и разказва своята история. Всички деца стоят притихнали, необичайно в сравнение с другите срещи с тях. В момента, в който Ицко разказа своята история, доста се разстрои. Точно тези две момчета, които го тормозеха, те бяха спортисти, футболисти, с добри училищни постижения, с самочувствие, лидерстват в класа. Точно едно от тези две момчета стана, излезе от кръга, застана срещу Ицко, клекна на нивото, както е седнал Ицко, хвана му ръката и каза: извинявай, брат, съжалявам. Това беше. Това беше кръга, това беше това, което постигнахме. Благодаря. Благодаря, Звезди.